Здраво. Как сме, бе? Добро утро. Мислам, не е баш добро утро, сега е два, може да не знам. Само да се облеча. Обаче ми се едитираше някой влог, някой влог че ви е дена, бе. Поради това, що нямам снимано някой влог, че Вайн съм така по-слободен и да даде свободен ден. Или да не ме се оставим за филма, поради това, що утре е главна проба. Вайн сме събота, ако не се лъжам. Утре е главната проба и понеделник почнем с снимайне. Или па утре директно почнем с снимайне. Така да това що значи? Това значи, че Вайн сме свободни. Това е съвсем свободни. Само секундичка да се облечем на ръчината. Ще ви казах много видето от вас на Инстаграм, от и Коста ми беше, като ти налил там. Мислам защо разтворих, само заради това, що ми чинува, ми излева брунки на главата, има и така, много мъчеше, не можех да поднес ми морък да изкарам. Така да, кодам сега до доле, имам некоя работичка да завършвам, трябва успът да ядам, така да ке се слушнем за бързо. Значи, аз колко трябва да ядам, некои паржи пиперки и сега аз трябва да се усмърдам цел, ма разбирате, мирисам на пържени глупости там у некои си. Али, за това време додека бие моето яде и не готово, трябва да дигам смокто, ще паднал на земята, нямам връзка, додека бие моето яде и не готово, аз би сакал накратко да пробвам да направим застани да ти яви ми смокто глупо. Оу, видейте, чекайте секунда, дечка. Додека биде моето яде и не готово, аз би сакал да спрем, мислам да спремам да направим едно яко едитче, което те ти сава позадина. За некои си 5 до 10 секунди как играм с агол. Може да ги би малце по-дълго, али знаеш да биде нещо вау, нещо яко. Исто така додека тече во, да кажем, едитче от с агол, пишете ми в коментари дали сакате да снимам геймплей на моят канал. Поради това, що жими това, още го нямам пробвам. Пишете ми и уживайте в... Що е касавике? Не знам касавике. Ай, уживайте. Значи трябва да се яде. А това що значи? Това значи от ибола трябва да се донце тука и да се постели чершофът. А иначе пиши и се ядат. Пиши и гички. Ако не знаете, че се яви, я се пиши. Мислам, ние така и викме, сега вие кай викте, не знам. Така да наздраве некме. Може да ядаме сега. Бро, ръцете не си ми, ама ядам. Играх на компютър, че има връзка, епа има бактерии. Има глупости, нищо не има. Откъса не ядеме, пощо немаше да правиме, а карантинът, знаеш, на мен ми завърши, али сега не ми се излее, нели, вонка. И нямаше да правим, затова замах една тениска топка и един, как се вика, нямам поема как се вика. Термос се вика. Чек секунда.
Значи, во термос, ва топка флеро. Значи, флеро ва топка. Сега малце TikTok челенджи, мелинджи. Ке поставаме на земята и с ова ке пробваме да опогодим термос. Добро. Чекай. Ке трябва да го заставаме за нещо. Ясно ми е. Значи да найме се ответно место и се вратим с видео. Значи найдеме место. Само трябва да залепме во нещо. Само секундичка. И две колко дана са скини. Едното тук и въвеки ще го имаме да не кинем друго. Ева го тук. Супер, мислим. Чекай. Да. Супер. Чекай, как се гледа? Да, хубаво се гледа, само скоро. Но деки май ме е работата. Но тук може ли? Ни я от тук, да не е много близко. Чекай да пробваме, значи първо. Види бе, не е фер! Two hours later. Добре, не съм нормален. Не съм нормален, застани, това мора да се види. Това мора да се види. Не, съм нормален. После 20 минути ма яйн. Хвала Богу. Дечки, това беше тоа. Аз се изморив от маванията с тениска топка во како се вика? Не се серот. Не се серот. Тоа е... Как се вики? Забрих как се вики. Термос, да, во термосот. А сега, пошто секој ден мајка ми дава по 100 денари за саба или 100 за вечер, и аз сега ќе си ставам овие 100 во теглото. Да, секој ден ми дава, секој ден ги трошам, али од денес како почнам да чувам, поради некои си рандом причини што може и ќе ми затребаат пари. Така да, се надам ви се допадна како ми поминува на мене овој карантински ден, иако не е карантин, нека дете да речеме ден во кој што немам шо да правам и си седам дома. Така да немам шо да ви кажам, се надам дека ви се допадна видеово, ако е така оставете лайк, комент, субскрайб и пишете ми дали она с омавањето на тениската топка да го ставам на TikTok или да не го ставам. Тоа е тоа, ќе се видиме во наредно видео утре. До тогаш поздрав и се гледам.